Като вършим да бъде за слава на Твоя. Ние ти молим, Отче благи, да изпълни всеки един от нас със Светия си Дух, да ни ръководиш, наставляваш, да растем в благодат и си. И ти се молим, да ръководиш нас, да ни даваш мъдрост, да ни изпълваш със силата Духа си. И ти се молим, Господи Исусе, излей Твоята благодат върху всеки един от нас. Мърди се със силата на Святия Дух да изчисти всичко това, което е нечисто в нашите сърца и души. Ние желаем да отдадем хвала на Твоята мър. Да бъдем чисти, съвършени чрез Твоята благодат, която е преизвърлена и дадена чрез Господ Исус Христос. Погледни благословно на всеки един от нас. Ти знаеш нашето състояние. Пред Тебе открито нашето сърце. И ти хвалим, Господи, че ти понеси нашите грехове, нашите немощи, нашите болести на обоводската. Проля кръвта си за нашите грехове и престъпи. Но възкръсна за нашето. Възнесе слава и струваш до векове. И ръководиш в този свят. И ти се молим, че с Твоята благодат си отрида всичко това на нашите сърца. Ние повярваме, Господи Исус, че ти умря на Голгофската за всеки един от нас. Че ти понесе нашите болести и нашите немощи. Сега ти се молим, благослови всеки един от нас, които сме станали пред Тебе. И тези, които са искали да ги помни в нашите. Ние оставяме себе си, всички, които са ни задължили да ги помня пред Твоя благодатен престол. Моля се, действай с Твоята благост за прослава на Твоето. Изчисти се сърцата ни, изцели телата ни, изпълни ни с Духа си, ръководи и онова, което върши, да бъде за слава на Твоето. И сега моля се, ти да ръководиш нашето събрание чрез Святия Дух и онова, което е необходимо, ти го извършиш за прослава на Твоето. Всичко това молим заради Господ Исус Христос. Амин. Има винисти привета среди да се радвате в Господа и вашето чест. Господ иска да се радваме, да го хвалим. Ние обикновено забравяме да хвалим Бога. Ти искаме нещо да ни даде, се молим се за Господ иска да го хвалим. Той знае каква е нашата нужда и ще ни даде всичко. Без да го искаме, той го знае. Но иска да го хвалим. Затова дайте още една песен. Аз предлагам песни 14. Нека радваме се, братя, да отвърлим всеки страх.
Нас Христос принял Бога и за крылья Amen.
ще моли. Радост, радост, непрестанна, нех сме радостни сега, тази светлина блажена, не угасва никога. Знаеш какво ми казах, предупреди ме. Вика, там си имам представители от църквите, като се пробва да не проповада нещо, което го знаят. И викам, ще проповедам благовесието по време на беда, по наше време. Имаме нещо, което го няма в този свят. Когато се яви коронавирус, ме запитаха, имаш ли нещо, има ли от словото. Не да се интересува не какво да научи Бог иска да ни научи, а колко време ще трае. И това до кога? И една сестра от тук ми пита, познаваш ли еди кога си? Тя се е била по интернет и че хронавирус
до края на април ще свърши, няма да го има. Ама до април има, та май, та до 90-та, а по той се съществува. Защо? Ами още не сме си научили урок. Какво иска да ни научи Бог? Запитвате ли се? Защо идва тия бедствие? И дойде едно бедствие, а какво ще стане, което започнат бедствие след бедствие? Така казва Христос. Има много бедствие. Какво да правим? Може, аз вземах този израз на Исус Христос, когато той запита своите ученици, когато ловеха риба в цяла нощ. Вика, момчета, имате ли студена? Ме казва, нямам ме. И сега Бог казва, момчета, вие обръхали живота. Вие сметате, че материалното е всичко и ще вдали себе си да добивате материални. Вие сте се объркали. Икономията ви за един месец, за два дена с грома изчезна. Пазарите си прекратиха. Борсите станаха да съществуват. Някой да се интересува колко са кутили, да, унце, три унце и злато. Но Лондонската борса? Не. Защо? Как ще оцелем, не как ще забогатеем? Е добре, ама имаме благовестно в този. Лютите го нямат. 15 глава посланието на апостол Павел към римляните. 15 стих ми зачевеше. Отехата на писанието. Ниме това писание. Каквото ще да стане. Нимаме писание. Дървате ли писание? Отехата на писанието. Преди години посетих една болница. Бях в църквата Коматево, която е близо до Пловдив. И там имаше един болен пастир Симеон Илиев. Болницата бяха му отрезали един крак. Бургер. И очаквах. И след като се разговарахме и се молихме, знаете ли какво ме казва? Кажи ми, вика, 23-ти псалом. И аз се изненадах. Може ли един християнин да знае, да не знае 23-ти псалом? И то папат. Ах, той искаше да го чуе. Казан от него, брат. И аз му го казвам. Отехата на писанието. Нещо, което го няма в този свят. А ни го име дадено от Бога. Отехата на писанието. Каквото ще да стане, Бог е с нас. Каквото ще да стане. Бог е с нас. Той казва, не бой се, аз съм с вас. Вярвате ли в Словото? Проблемът на съвременните християни, че не вярват в истинността на Божието Слово. Бог казва, че е с нас. Ама дали е с нас? Ами той казва, че е. А иска да вярваме в Словото. Що бе казал, че е Бог, значи Бог. Той не е абдикирал в този свят. Той го ръководи. Той е царът. Той ръководи този свят. Каквото и ще да стане в този свят, той става чрез неговото позволение. Нищо не може да стане. Нищо не може да се докосне до мен или до теб. Без Бог да го е допуснал. Нищо. И това Бог иска. Момчета, вие сте се обръкали. Не е материалните. Има Словото, което ни е дадено. И Бог казва, готов ли си? Това е това. Хората си отиват. Бедствието действа. Всичко се сброволясва. Ти готов ли си? Я запознах се с една биографика. Един лекар, доктор Макер. Той заминава като студент да следва и малка му подарява и багажа една библия. И на заглавата страница, още в началото, написал един стих.
посланието към Римите, пета глава. Бог препоръчва своята любов към нас това, че когато бяхме още грешници, Исус умря за нас. Когато бяхме грешници. И като след Макия заминава да следва, но една вечер с колеги се събират да се повесят, да се поголят, ама трябва и алкохол. Па той свърши, а па няма да и пари. И той залага Библията си, което било много хубаво подвързане. И взима парите. Продължава да се весят, а Библията остава. Но Бог си върши своите неща съвсем различно. Майка и завършва медицина. Завежда хирургически отдел. И една вечера, като вечерено, в хирургически отдел, докарват един работник, който пострадал от катастрофата. Камион преминал през двете му крака. Когато он е дошъл в съзнание и се обърнал към доктора какво е. И той, като всички рекат, почват да му потешават. Ще направим всичко възможно да се справим с болката. А той се обърнал към него, докторе, каже истината. Аз съм готов. Каже истината. И каква ще каже? Ами вика, оттава ти може би 2-3 часа живот, а може би 2-3 дена, не знаем. Имаш ли някакви желания? И той отговори, да, имам. Какво? Да ми донесе книгата. А коя книга? Хазайката знае. Да ми донесе книгата. И докторът изпраща от един санитар на даден адрес, отива да донесат книгата. Но той забравя вече. Той се другите болни трябва да се утешават, да се преглеждат. И денът свършил вече. Всичко свършил. И той се сетил и се обърнал към една от сестрите там. Какво стана, вика, с този? Ами той си замина, вика. А донес ходи му книгата, ми да, вика, тя е при него. И махай, доктор отива да види, отворя чершафа и вижда Библията. Като отваря Библията, Римлян 5 глава, 8, Бог препоръчва своята любов към нас в това, че той умря за нас, когато бях грешен. Библията, която е той заложил там. Аз съм готов да и това въздейства върху. И той трябва да стане готов. Ти готов ли си? Това е как пита Христос с тази пандемия. Готов ли си да дойдеш? Имат изтехме за че беше в този камък. Приготви се да срещнеш своя Бог. Трябва да сме готови. Каквото ще застава, ние ще се срещнем. Ще ми или не ще? Ще се видим през Божия голям престол. На съд. Готов ли си да се видим? Там да застанем пред Божия бял престол. Може да не вярваш. Когато отидох за първи път в село Гарваново, на 15 км от Хасково, там ми казваха за един дядо Стоян. Дядо Стоян тръгнал да си пасе кравите, а подмичета се взима от Библията, да си ще през дена. Един младеж го среща и вика, дядо Стоян, какво носиш бе? Библията. А какво пише в мен?
Пиши, вика, че ще има съд. Има речено, абе, дядо се, ти се заблуждаваш, бе. Тя са те заблуди и ти се заблуждаваш. Няма да има такова нещо, бе. А дядо Стяно, и аз искам да не, ама тук пиши, че ще има. Готов ли си? Това е което ни питах. А не да, до кога ще бъде? Ами докато си научиш урок. До тога ще бъде. Момчета, ви си субърхли живота. Не е материалното. То не трае. И ние ще ви извиним. Ама то не се отнася. Ами и си измислихме какво ново благословие. Благовестие на просперитет. Еми какво ще причиниш? Като няма нещо. И аз се чудих, знаеш какво? Какво ще прави дявола? Ще слага печат да не купуваш, да не продаваш. Ами то няма базари. Няма какво да продаваш, няма какво да купуваш. Е това иска да ни научи Христос. Да не се боим от нищо. Защото кой управлява то? Това е благовестието, което ни има. Людите трябва да се подготвят, да са готови да се срещнат с Бога. Бог да ни благослови. Амин. Да си изправим. Чрез Господ Исус. Знаете ли кое е? Когато отива човек да съди, пита го, имаш ли адвокат? И аз имам адвокат, и ти имаш адвокат. Христос е нашият адвокат. Той е нашият защитник. Ние ще се видим на съд, но той ще бъде с мен. Той ще бъде с теб. Той ще бъде там. Той е нашият защитник. Значи, ходатай. Няма друг. Само Исус. Бог да ни благослови. И както се събрали тук. Знаеш какво очаквам? Когато свърши този свят и когато вярваш от всички векове, от всички се съберат там и пеят тази песен Алилуя и ни да присъстват там. Бог да ни благослови. Господи, имаш думата. Слава да бъде името ти, святи Отче. Намираме се в твоя дом. Някога фарисеите го направиха на разбойнически въртеп. И сега в много твои домове са превърнати в театри, в музикални, в сатирични театри. И забравяме къде се намираме. Ти беше заповядал никой да не пренася никакъв багаж през Божия дом. Ти каза Исусе, всичко се освещава в Божия дом, чрез оня, който го обитава. И ние вярваме на думите ти, че всемогъщия Бог обитава и това място. Амин. Помогни ни със страх и трепет и с благоговение да стоим пред Теб. Господи, съжаляваме, че сме съгрешавали и сме участвали в превръщането на Божия дом в сатиричен и музикален театър. Или в нещо друго. Господи, помогни ни да стоим пред Теб със страх и трепет, защото Ти наистина си любов. Ние сме опитали Твоята любов. Но също си огън, който пояжда. И днеска ще си спомним и за Твоята смърт. И Ти умря за всички ония, които вярват, които идват при Теб с вяра, които изповядват, но също не се страхуват да ядат от Твоето тяло и да пият от Твоята кръв. Защото това са Твоите думи. Който не яде Моето тяло и който не пие Моята кръв, няма тял с мене. Затова ние дойдохме да си спомним за Твоята смърт, да ядем от Твоето тяло, да пием от Твоята кръв и да имаме дял с Тебе, Господи. И като преминем този живот и ни опазиш до край,
а ти ни заповядаш да бъдем будни, защото който стои до край, той ще бъде спасен. Амин. И нашето желание да бъдем с тебе там, където си ти, да гледаме твоята слава, амин, която апостол Йоан видя, и да бъдем с онова безбройно множество, което никой човек не може да изброи, които гледат твоята слава. Амин. Господи, ето ти, чрез брат Димитър ни питаш, готови ли сме? Амин. Ако тази нощ дойдеш, готови ли сме? Да, Господи. Сега идваме, Господи, при тебе, амин, за да се подготвим, да, за да пием от твоята кръв и да ядем от твоето тяло и да станем готови. Амин. Слава да бъде на името ти. Благодарим ти. Господи, много хора искат от нас да се молим за тях, защото са в утеснение, защото са болни, защото са атакувани от зли сили. А ти си дал власт на църквата, ти си дал власт на твой народ, на цялата сила на врага. И ти даде на църквата дарбите на Святия Дух, с Твоето име бесове да бъдат изгонвани. И ние те молим и за тези наши брати и сестри, които са измъчвани от бесове. Амин. Като се съединяваме с Божия Дух в името на Исус, духове зли, нечисти, болестни, окултни, напуснете телата на моите брати и сестри. Амин. Напуснете душите им. Амин. Напуснете духовете им. Амин. Отивайте там, където Бог ви определил място, нямате власт над Божието тяло. Амин. Господи, молим те ти да ни ръководиш, души святи, ти да бъдеш между нас, ти да ни изобличаваш, да ни поправиш, да ни насърчаваш, да ни утешаваш. Амин. Но помогни ни ние, доколкото можем и имаме сили, също да насърчаваме, да утешаваме, да водим и при теб нашите близки. Ние те молим да простиш на всичките ни грехове, всичките ни врагове, които са ни оскърбявали, унижавали, наранявали. И да ни простиш също всичките лоши думи, които ние сме изговорили против Твоята църква, против Твоята майка Исусе, против Твоите ангели и рахангели, против Твоите учители, апостоли, свети. Прости ни, Господи, защото дявола няма да можем да се оправдаваме с него, че ни е подмамил, защото си ни казал, бъдете, бъдете будни. И ето сега е времето, когато трябва да бъдем съвършено будни. И да не излиза гнила дума от устата ни. Да не излиза празна дума от устата ни. Молиме те за пълна промяна. За пълно покаяние. За съвършено очистване. От всяка измама и лъжа на лукавия. Славиме те, величаваме те, Свята Тройце. Молиме те, Господи, да се смилиш за всеки един от нас, да ни очистиш, да ни осветиш, да ни подготвиш, да пристъпиме към Твоята кръв и към Твоето тяло. Господи, освети ни. Слава да бъде ними. Алилуя! Молиме те за нашите близки, за нашите роднини. Подготви ги и тях, Господи, да бъдат там, където ние вярваме, че ще бъдеме. И нито един от нашите роднини да не липсва на Твоята сватбена вечеря. Слава да бъде името ти, поклон на святото ти име, Свята Тройце. Слава, чест и поклон на името ти, Отец, Син и Светия Дух. Амин. Амин.
така може да седнете. Разглеждахме дарбите на Святия Дух, които Господ даде на църквата веднага след нейното раждане на Петдесетница, по време на самата Петдесетница. И сега, понеже се задават разни въпроси и разни учители, какво е това времето, в което живееме, времето си е време. Още от първия ден на Петдесетница, още от първия ден на Възкресението на Исус, имаше верни християни и имаше такива, които отстъпаха. Слушам, чета разни учители, които са разделили времето от Възкресението на Исус до Неговото второ идване на отделни периоди. И са ги свързали с седемте църкви в Асия или Мала Азия. Това е адвентно учение, което се пръска по всички евангелски църкви и което е една лъжа. Първи век е имало верни християни, равни на филаделфийските. Първи век е имало християни, които са гледани на материалните неща, на земните неща, лаодикийски. И това, че в последно време, сега, в момента, църквата е Лаодикия, това не е верно. За некои тя е Лаодикия, но за некои е Филаделфия. И по принцип не може да кажем нашата църква е Филаделфия, макар че някои са си кръстили така църквите. Църква Филаделфия. Не може да бъде Филаделфия, защото Филаделфия е в Мала Азия и в Америка също има Филаделфия. Но може да я кръстите. Каква трябва да бъде църквата? Без петно и без бръчка. Някоя църква се нарича Филаделфия, а е превърната от Божи дом в естраден театър или в сатиричен театър. Дали е Филаделфия? Дали Филаделфия е била същата? Дали сме били и ние такива? Свети Иоанн Златоуст казва: извинявайте, сестрите, безсрамна жена, гологлава, непокрита, става в Божия дом и говори с единствената цел да унижи девството на Божията майка. Девството на Божията майка. Това са думи на свети Иоанн Златоуст. Не може да се държиме в Божия дом така, както в театъра. В първите векове на Вселенски събор е било забранено на християните да ходят на театър. Защото там на театъра са се подигравали с нашия Господ. А и сега се подиграва. Театрална постановка, филм, в който не се говори с благоговение за нашия Господ и не се споменава името на Господ, е безбожна постановка и безбожен филм и безбожен театър. И там ли е мястото на християните? Да се хихотиме, да се смееме и да се занимаваме с неща, които не бива да се занимаваме. Когато говориме за чудесата, които Бог е вършил, ние трябва да си спомниме, че и лукавия върши чудеса. Ние знаем от писанията какво стана в Изход, какво стана в Египет. Мойсей и Арон хвърлиха жезъла, жезлите и те останаха на змии. Но и египетските магиосници направиха същото. Искам да помним това, което е записано в Библията. Последно време Антихрист ще върши такива големи чудеса, че ще сваля огън от небето. Та ако е възможно да съблазни и избраните, тия, които Бог е избрал. Затова ние приемаме Божите чудеса, но трябва да внимаваме какви чудеса се правят пред нас и каква е целта на тези чудеса. Каква е целта на тия чудеса? Да смайват хората. Апостолите вършиха чудеса, но и магиосниците ги вършиха. Симон, магиосника в Самария, смайваше народа, вършеше чудеса. Има предание, че той е можел да се дигне във въздуха. И дали, чувал съм, не съм чел, че и днес има такива, като Копърфилд, който лети във въздух. Но в това предание се казва, че
апостол Петър и казал Сатана пусни го и така е загинал Симон Магьосник. Сатана го е пуснал. Може ли Сатана да грабне човек и да го носи? Може. Кой е носил ванга и е хвърлял в търните? Господ ли е хвърли в търните? Значи ние трябва да имаме представа, когато Бог върши чудеса, защо ги върши? С каква задача? С каква цел? За да ни опази, за да ни избави. Той извърши чудото на разделянето на Червено море, за да минат като по-сухо. Да минат като по-сухо. Израелтяните минаха. Обаче писанието казва, че същото се опитаха да направят и магьосниците. Но египтяните минаха ли през Червеното море? И издавиха се. Така ще бъде с всички ония, които търсят помощта на магьосници, на окултисти, на врачки, които ги търсят, за да им помогнат. Така ще стане, както с египтяни. Ония, които търсим и Бога, Той ще ни защити и ще ни опази. Трябва обаче с вяра да призовава името Исус. От това име бесовете треперят, Сатана треперя, но при едно условие, ако вярваме. Казвал съм това пример, пех командировка Бургас и там гледам една реклама как в Америка гонят дяволите. Отидах да видя този филм и там един католически свещеник отиваше да се моли за един обладан. Отида и му казва, дявол е в името на Господ Исус Христос и заповядам напусти този човек. Но беса отговори, да напусна, ама не вярваш. Не вярваш. Как ще стане? Тогава той отиде, застана после молитва, пусти няколко дни, върна се и попита, сега нали знае, че вярвам? И беса изкрещя и избяга. Дяволът знае дали Петър Велев вярва или не вярва. Дяволът знае дали сестро вярваш или не вярваш. Казвам този случай много пъти, не се опитвайте да хитрувате, защото ни покани една страда да се молим за нея. Вярваш ли, че Исус си Божи? Вярвам. Вярваш ли, че е умрял на Голгота на кръста? За твоите грехове вярвам. Вярваш ли, че е възкръснал? Вярвам. И аз чувам само една дума. Лъже. Защо не излага? Ами ако не бех ви излагала, вие нямаше да се молите за мен. Искам това да запомните. Исус Христос е истината. Бог е истина. Съвършенната, абсолютна истина. Бог никога няма да разреши името на Исус да се свърже с каквато и да е лъжа. Амин. Запомнете го това. Не може да отидем при Него с лъжа. Да излъжеме Господи, ама нали, Той е виновен или онзи е виновен. Сутринта гледах едни нападения срещу Берихим. Нали, аз имам свое мнение за Берихим. Но между другото се казаха и някои неща, които направо са лъжи. Направо са лъжи. И не може да говорим от авона против тоя или против оня, без да знаем истината. Без да знаем истината. Какво правиме? Когато говориме против Божиите служители, които и да са те, сега 90% ги наричаме предатели. Ами ако не са, ако не са предатели, е ако някои от тях не са предатели, какво правим? Ами лъжем. Лъжем. И искаме Господ да ни чуе след това. Искам друго да ви кажа. Преди 2 седмици посетихме една сестра, която е болна от рак. След молитвата, нейният син се обади и каза, че майка му има големо подобрение. Но аз го попитах. Ти обеща пред мен и брат Димчо, че ще изсвърлиш книгите на Дан Браун. Изсвърли ли ги? Ами не, още не съм ги изсвърлил. Ти обеща, че ще изсвърлиш от дома си тениските с масонските значи. Изсвърли ли ги? Ами още не съм ги изсвърлил. Какво става с майката? Влоши се. Исус идва в нашия дом и казва, изсвърли тия буклуци, защото те ти носят проклятие. Добре, Господи. Исус си заминава. И сега? Ами майка ми се влоши много. Много се влоши. Казвам това, защото верно, че ни омръзна да повтараме.
Обаче никой не чува. Разберете ме, бе, брати и сестри. Мерзостите, които са в домовете на християните, ще станат причина християните да бъдат изтребени. Заради тия мерзости. Заради тия мерзости. И това е масово явление. Масово явление. Ако не знаете, молете се. Но мислите ли, че аз не обичах моята първа братовчетка, Ана Христова Велева? Разболя се от рак в образование на бедрото. Моля се за нея. В нейно присъствие в нейния дом. И Святия Дух ми казва, долу в мазето има портрети на Ленин. Да ги изсвърли. Ако не ги изсвърли, ще умре. Е, пешко, та нема за един портрет и Господ. Тъй Господ не е древна. Бог ще ми изцери. Знаете какво стана с братовчетка? Еми умря. И мислите ли, че аз не исках тя да оживе? Когато знам, че над 20 души съм видел и царени от рак. Разберете, Господ не се церемони. Не може да се церемони. Очистете домовете си, моля ви се. Искаме чудеса. Искаме чудеса, ама дайте да се огледаме, да видим къде се намираме. Какво правиме? Знаете, че има и такива учители, които казват, че след написване на Библията не ме нужда от чудеса, не ме нужда от дарби, няма нужда от нищо, защото си имаме Божието Слово, което то е дух и живот, то е истина. И като имаме Божието Слово, нямаме нужда от никакви дарби. Но точно Божието Слово казва, че Бог даде дарби на църква. Дарба мъдрост, дарба знание, дарба вяра, дарба и царителни дарби. И царителни дарби. И понеже не искат днешните християни да се съобразяват с това Слово Божие и казват, Господ ще ми изцери, аз вярвам, че ще ми изцери. Обаче не го изцерява. И когато ние се молиме за себе си, както и аз се моля, за мене си, Господ може да каже, иди да те помажат, смири се, погледай се, има ли човек, който да мразиш. И като отидеш да те помажат с масло в Господното име, и писанието казва, и молитвата, която произлиза от вярата. От вярата. Тук искам да ви кажа специално на Бойка, и церенията божествените са за вярващите хора. И церенията са за вярващите хора. Болен ли е някой от вас? Ако отидете преди невярващите и го питат, вярваш ли Бога? Не вярвам. Искаш ли ми да? Не искам да повярвам. Няма да стане. Защо? Защото Исус го казва. Който вярва в Сина, има какво? Вечен живот. А който не вярва, вече е осъден. Бог не се занимава с невярващи. Той е осъден. Той трябва да повярва, ако иска да получи изцеление. Ама нали Бог е любов? Да, Бог е любов. Който повярва и се кръсти, спасен. И затова ние питаме, кръстен ли си? Еми кръстен съм, ама като дете. Няма значение. И като дете да си, и като старец да си. Нали си кръщаван? Кръстен си. Кръстен ли си? Не съм. Искаш ли да се кръстиш? Не искам. Не искам. Какво значи не искам? Не признавам Бога. Не искам да сключа завет с Бога. И ние се молим. Ама дай да се молим. Ама дайте да направим сега една схема, един план. Нали? Верижен пост. Моята братовчетка, нали, Ана, тя ходеше на църква в ново поколение. А, пешко. Сега ние ще направим един верижен пост там в ново поколение. Всеки ден някои сестри или брата се молят и ще види, че Бог ще ми изцери. Не я изцери. Нашите
схеми пред Бога не важат. Пред Бога важи само Божието Слово. Болен ли е някой от вас да се моли? Зле ли страда да повика църковните презбитери? Да се помолят над него, като го помажат с масло в Господното име. И молитвата, която произлиза от вярата, ще привдигне страдалец. Когато това се направи, тогава има резултат. И Словото Божие продължава. Изповядвайте си един други му греховете и молете се едни за други, за да се изцелите. А ние няма да ставаме православни и католици, сега да си изповядаме греховете. Ние не си изповядаме греховете. А защо не ги изповядваме? Защо? Защото ни е срам. Затова не ги изповядваме. И ние сме видели, и аз съм видели, пред Бога говоря, миналата година няколко жени изповядаха греховете си, това прави, беха болни от рак, помираха, рак на белия, рак на стомак. Помолихме се, една молитвичка, усетихме веднага силата и помазанието на свята, тия хора са живи. Ние няма да се изповядаме. Ей, като не се изповядате, умирате. Това, което казва Божието Слово, това е истината. Нали, имах си тук план нещо да ви говоря за чудесата, но направи Господ да си забра очилата и няма нужда да ги чета. И това, което Господ даде, това ще ви говоря. Върши ли Бог чудеса днес? Върши. Върши. Аз съм свидетел на такива чудеса. С очите си съм видял хора, които беха обречени и сега са живи. И брат Димитър ги познава. Тия хора тука, в този салон беха и царени. Ели тука се молихме за тех, занесаха дрехите и те беха и царени. За този Бог говорим, макар че сутринта слушах някакъв пастир ли е, учител ли е, какъв е там. Говори против това, говори против оня и не вярва, че днес стават изцерения. Че всичко това било нагласен. Че идва човек, който е здрав и се прави на болен църквата и ние се молиме и го обявяваме за здрав. И го моля този човек да потърси дъщерята на Билка и да провери там документацията. Тая жена беше болна от тумор в главата с разсейки по вътрешните органи. Отидахме при нея. Малко информация ще му дам. Тя беше главна счетоводителка на Кремиковци. Когато отидахме при нея, тя седеше на един диван и се опита да стане и падна пред дивана, сестро Поли. Не може да пази равновесие. Сестро, това прави ли? Правих. А онова прави ли? И това правих. А това и това правих. Грешна ли си? Много. Искаш ли да се покаеш? Искам. Искаш ли? Искам. Да повярваш? Искам. Молихме се. Гледам тук, защото нейната племеничка идва на нашите събрания. Дали е тука? Ангелушка. И Ангелушка се уважда. Брат Петре, леля се разхожда из стаята, нема проблем. След бащата се, брат Петре, леля е на вилата и там се разхожда около вилата. И още известно време дойдоха на Булина Ливада, майката и дъщерята. И дъщерята казва, отидахме на контролен преглед и професора ме пита, кой изцери майка ти? Докторе, не смея да ти кажа. Защо? Защото може да похулиш и да пострадаш. Абе как ще похула, аз знам.
Какво беше болна, аз знам и сега виждам, че тя е съвършено здрава. Кой цери? Молихме се на Бога и Бог я изцери. Не се очудвам, друг не можеше да направи това. Нека тоя хулител да я потърси и да провери цялата история с нея. Друг не може да направи това, освен Бог. И днес Господ върши чудеса. И сега. Малко чудо ли е това, което стана 67-ма година с Израел? 100-милионен арабски свят излиза на война с 2,5 милиона население, една малка държавица. На този 100-милионен арабски свят му помага Съветския съюз, България, Чехия, всички комунистически страни. И еврейската нация трябва да бъде унищожена и смазана. И аз си спомням много добре Насър, когато каза по телевизията. От всички страни Израел е заграден. Утре започваме тотално унищожение на еврейската държава. Утре започваме тотално унищожение на еврейската държава. Но малко по-рано от сутринта еврейските самолети ги изпревариха, унищожиха им цялата авиация, политичната, и арабите станаха за смет. И после имаше по чужбина, не в България, плакати Моше Даян с прашката и Голиат пред него. Това беше големо чудо. Ама те беха империалисти, ама те са не знам какви. Защо е така? Защото където е Бог, там е победата. А Бог е записал в пророк Захария, а и в другите пророци. Йерусалим ще стане тежък камък. Йерусалим ще стане тежък камък и всеки, който се опита да го повдигне, ще се изхиляви. Това ще стане. Израел, когато мине времето на езичниците, ще ги забера от краищата на света и ще ги възстановя в техната страна, в техната земя. И ще ги заобиколят на околните народи и ще кажат: дайте да ги унищожиме и да делиме користи, да им вземем парите. Те донесоха пари, донесоха диаманти. Екскурзоводката, като минавахме през Тел-Авив, ни казва: тая сграда е пълна с диаманти, от целия свят са събрали диамантите, може би ще украсяват храма. Не знам какво ще правят. Да, ама не знаят кой ги пази. Какво е това? Чудеса. Сирийците нападнаха Елисей, заградиха и казаха: сега ще го унищожим и ще го убием. И неговия слуга: уби, господарю, птичка да сме, няма да може да излетим. Господи, покажи му, че тия, които са с нас, са повече и по-силни от тия, които са с тях. Така е, брати и сестри. Тия, които са с теб, са повече от тия, които са против теб. Запомни го това. Аз съм го изживял на практика. Аз съм чувал хора, които казват: сега ще те унищожим. Сега ще те съсипем. Сега свършено е с теб. Нема ги. Нема ги. Не се радвам. Не злорадствам. Защото Господ ги чува. Защото Господ ги чува. Когато ме преследваха, сънувах сън, че вървя по цар Борис улицата и ме гони там един
ще те унищожа, ще те убия, ще те смачкам. Ти вече си мъртъв, ти си такъв. И изведнъж чув един мощен глас. Престани да го преследваш, защото ще умреш. Обърнах се назад и гледам на копитото Господ Исус Христос. Грамаден ръст. Престани да го преследваш, защото ще умреш. И той, как ще стане тая работа? Е така ще стане. И земята под него започва да се надига. И той, оле-де! Но не престана. Сега се моля, каквото е съгрешил против мен, Бог да му прости. Получи импакт и си отиде. Няма. Не бойте се. Не бойте се! Той ни наблюдава. Той ни гледа. Миналия път говорихме къде е Бог. Навсякъде. Бог е тук. Бог е преизподнен. Бог е на небето. Бог е на небето. Бог е там, където двама и трима са събрали в Неговото име. Той е тук. Той е тук със своята кръв. Той е тук със своето тяло. Когато веднъж брат Димитър се молеше за чашата, аз имах сън, че когато той се моли, Боже, освети тая чаша и освети людите, които ще пият. Една тънка струйка от небето кръв влизаше в тая чаша. И не ги слушайте тия, които ни наричат кръвопийци, канибали, пастири, говорят, че ние сме били канибали. И сме пили кръв и сме яли човешко тяло, а те ядат символи. За съжаление ще се останат със символите. Символи, дома си имам колкото искате. Във всеки магазин има вино, продава се символ. Лебарницата има хляб и то е символ. И ние може да си ядеме хляб и да пиеме вино и да мислиме, че участваме в Господна трапеза. Това не е Господна трапеза. Господната трапеза се отслужва от тяло и кръв Христова. Когато православната църква се отслужва Господната трапеза, хора пее. Приемите тяло Христово. Приемите, приемете тялото Христово. Приемете го. И не се съмнявайте. И не се съмнявайте. Защото той има и обратна цел. Някои хора пострадаха. Аз съм свидетел на тия хора. Пострадаха, които го изплюха по време на грипната епидемия. Те си казаха, а, това е едно парче хляб и една глътка вино, ами сега, ако се зараза, ами ако ме пане грипа, излезнала вънка и го изпила. И след това един месец беше болна и докато не каза, че го е направила, не можеше да се освободи и щеше да си умре. Нали е изпила символ? Нали символ е изпила? А и защо казва апостола? Мнозина от вас са болни, а и некои умират. Защо? Защото не различават песовската чаша от Господната чаша. Защото отиват на врачки, на гледачки, на баячки, занимават се с магиосничества, идват тук и взимат и после се чудат защо страдат. Защото не може да се занимаваме с култизъм и с магиосничество. Божия дух ясно говори, че в последно време ще се появят подигравателите, които ще ходят по своите си страсти и ще викат къде е обещаното пришествие. Къде е? Чакайте малко, ще го видите. Ще дойде, ще го видите. Бъдете сигурни, че ще дойде. Пазете се от тия присмиватели, защото
те разнасят такъв дух. Една нощ Господ ми говори и каза: прекъсвай смехориите в църквата, защото чрез смехориите между вас се промъква лукавия. Запомнете го. Чрез смехориите в църквата между вас се промъква лукавия. И след това сънувах сън, че отидам в една църква, пастирът говори, а народът се залива от смях. До вратата дойде един ангел и ми пита: какво е това? Ми викам: евангелска църква. А той отговори: повече прилича на сатиричен театър. И си излезна. Повече прилича на сатиричен театър. Нека внимаваме. Нека внимаваме къде ходиме и с кого се занимаваме. А да гледаме със страх и трепет на това, което вярваме и знаеме, че тук, на това място и на всеко място, във всеки молитвен дом, какъв е този молитвен дом? Дом на Отца. И там присъства със своето присъствие, присъства нашия Господ. Имало е между вас, казва лъже пророци, между вас ще има лъжливи учители, които ще вмъкват пагубни ереси. Апостол Павел ги нарича люти вълци, които няма да щадат стадото. И ще вмъкват пагубни ереси. И ние ви предупреждаваме. Такава ереси, повтаряме, внимавайте да не станете съучастници. Ние сме свидетели с брат Димчо в Пазарджик. Една жена, пастирка от Канада, идва и проповядва, че майката на Господ Исус Христос е родила 5 дъщери и 5 синове. Какво е това? Ерес, ерес. А за какво ги проповядва? За да унижи детството на Божията, на Христовата майка. Да унижи и тя да се сравни с нея. И когато ѝ казахме: ти проповядваш ерес, не е вярно. Това е истина. И ние сме говорили, и брат Димитър е говорил, и сме ви говорили, че е записано, че тия четирима братя ги е родила другата Мария. Другата Мария, която седеше на Голгота, беше дошла от Галилея заедно с майката на Исус, заедно с Мария Магдалина, заедно с Мария Якова, заедно с Мария Клеопова. И това е другата Мария, майката на Яков и Йосия. А тия лъже пророци, учители, ги приписват на майката на Исус, че тя ги е родила. Ей, какво това? Ма не е какво това, това е лъжа. И всяка лъжа, която се е проповядва от Авона, ще бъде изкоренена и наказана. Защото не може да се свържва Божието име с лъжа. Не може да се свързва името на Исус с лъжа. Не може да се свързва името на Неговата майка с лъжа. Това е лъжа. За съжаление, в големия библейски речник, двама професори, доценти, не знам какви, и те са се навързали на тая лъжа. И те твърдат на тая лъжа, че Дева Мария ги е родила. И какво толкова? Ма нема какво толкова, това е една лъжа. Това е една лъжа. И внимавайте и други подобни лъжи, защото много лесно се тиражират. Напоследък некой тиражира некои лъжи, за да бъде интересен. За да бъде не така, както е Божието Слово, а той, неговото тълкование е по-интересно. Що ме по-интересно, то е направено с хитрост. Лукавия също цитираше Божието Слово. Наистина ли Бог каза да не едете от дървото? А, нема да умрете, не се притеснявайте. Напротив, ще станете като богове. И хоп, Ева реши да стане богиня. Па даде и на Адам, та и той да стане бог. И мъжа и да стане бог. И това се прави сега по същия начин. И всичко това е дело на духа на лъжепророка. Много се говори за духа на Антихриста. Но напоследък по църквите вилнее дух на лъже пророчество. Неща, които не са верни, се тиражират и казват: така беше. Искам нещо да ви кажа. Ако искате, ми вервайте. 76-та година, през лятото, през юли месец, бех прострелян в гърба и умрях.
и бех занесен на стъкленото море. И видях неща, за които Бог ми каза да мълча. Защото като ги кажа и хората ги похулят, непременно ще бъдат наказани. Няма такива златни работи на небето. Не се заблуждавай. Няма златни работи. Не вярвайте на тия златни неща. Библията казва, че златото за Бога е кал. Златото за Бога е пясък. На кого му се иска да бъдат златни нещата? Казаха ми, че не знам, нали, че тоалетната на Чаушеско била цялата златна. Кой иска да бъде златен дома? Защо ви това злато? Всичко е духовно. Всичко е духовно. Вечно говори се за Йерусалим. Т.е. Йерусалим ще бъде на земята, която Господ дойде. Също така, чета за грабването. Не се заблуждавайте, няма да стане. Абе хора, прочетете 13 глава от Марка. Внимателно я прочетете. И вижте кога ще стане грабването. Кога? Когато възкръснат праведните, при първото възкресение. Тогава казва апостол Павел, живите няма да превариме умрелите. Мъртвите в Христа Исуса първо ще възкръснат и тогава живите. И така всички заедно ще посрещнем Господа на облаците. Тогава, кога? Когато вече не може да се диша. Атмосферата е такава, че ако Господ не съкрати дните, няма да се спаси нито една плът. А колко е хубаво това учение, преди да се появи Антихриста, малко преди да се появи Исус, идва грабване на облаците и ние отгоре гледаме какво става. Ама няма да стане, има Слово Божие. Това са ереси, разберете ми. И за тия неща ние говориме. Какво каза малко, преди малко брат Димитър? Готов ли си? Мен ме пита. Аз готов ли съм? Знаете за какво сме готови? Да, сме готови. За това, което има да дойде върху цялата тая вселена. Да бъдем готови. И какво трябва да правим? Пише Библията. Молете се. За да избегнете всичко, що има да дойде и да върхлети върху вселената. Молете се, за да го избегнете. Как ще го избегнете? Ами като уповаваме на Бога. Той знае как да ни опази. Той знае как да ни опази. Ама, брат Петре, те ще ни сложат чипове, няма да може да пазаруваме, няма да може. Абе, Господ ще ни храни. И как? Еми, както храни израелтяните. Храни ли ги? Ядоха ли пътпадъци? Ядоха ли манна? Не, ангелска храна. Ами, той ще ни храни, уповавайте на него, не се бойте. Не се бойте. Е. Нема да ядеме палаченки пържени, пържоли, свински пържоли, нали, или други вкусоти, но нема да ни остави. Ако му вярваме, ако му вярваме, нема да ни остави, както и до сега не ни оставил. Нали, може много да говорим за чудесата, цялата Библия за чудеса и за това, атеистите наричат Библията библейски легенди. Не са легенди, библейски истини. На брат Панталей, сина му го вдигнали, да урока бил, да говори библейски легенди. И той казал, госпожо, не мога да говоря против моите убеждения. Нещо такова беше. Добре, няма да говоря. Няма библейски легенди. Това е истина. Това слово е 100% истина. Може да има някаква печатна грешка. Но духа на Евангелието е същото. Духа на Библията е същият. Господ Исус Христос вчера, днеска, вовеки е същия. Днеска Той е същия. И така ние ще се молиме сега и ще прочета, тук има много бележки, ще се молиме и на тая служба я считаме като възпоменание за Христовите страдания и прочитаме наши брати и сестри, тези, които не могат да стоят болни с патерици, или са болни, или са немощи, или са стари, няма нужда да стоят през цялото време.
Господи Исусе Христе, моля Те и цари, вести полярния апарат, тесния крак, очите и унитарните пътища на моя баща Илия. Привлечи го към себе си, дай му истински покаяни сълзи, новороди го и го спаси, както и моята майка Йоланта. Боже, Те моля. Амин. Брат Веско. Да се помолим за Виктория на една година. В понеделник ще й правят операция на сърцето. Милост, Господи! Милост за това детенце, Господи и Виктория! Брат Коста и семейството, брат Мирослав и семейството, сестра Петя от Пазарджик, приета в болницата в тежко състояние, Петра на Петя от Асеновград, демонични нападения, Петка от Добрич, възпаление на зъбите, Петя Колева, възпалено ухо, Антуанета след операция и след химиотерапия за пълно възстановяване и опазване от отровите на химиотерапия. Има ли химиотерапия, молете се Бог да ги опази от отровите, от вливаните отрови. Моля, подкрепете ме молитва за майка ми Вангелушка, остана без работа. Господ да й подари подходящата работа за нея. Господ със всички вас. Вангелушка не е ли племеницата на Митра, кой даде бележка? Майка ти? Да. Ти знаеш за Митра, нали? Знам, да. Ясно. Моля, подкрепете ме в молитва за Георги, детенце на сестра ми Денета. Издава звуци, които ги притесняват. Слава на Бога, вече трети ден не ги прави. Господ да го освободи напълно и да помогне на сестра ми бременността да й бъде нейна крепост, защита и пътеводна светлина. Господ с всички ви. Амин. Мило за това, детенце. Брати и сестри, помолете се за мен, Мария. Бог Исус е нашият Бог, да ми даде истинско освобождение. Амин. Имам над демонично нападение. Когато имаш демоничното нападение, казвай само Исус, в името на Исус, и демоните се сбегат. Ама го вярвай. Вярвай го. Молитва за Димитър Янев, който е тежка депресия и няма желание за живот. Няма желание за живот. Знаете ли къде няма желание за живот? Където има смърт. Има дух на смърт. А дух на смърт идва, когато ние го призоваваме. За какво ми е този живот? Аз ви казвам, имах квартиранти мексиканци и викам, вие българите, защо вика така постъпвате? Все умирате, вика. Умирам от глад, отирам от чеф, умирам от това, все умирам. Не стига сте умирали, бе, живейте, бе, хора. Абе, живейте, бе, не умирайте, бе. Думата има сила. Еми се живее. Защо не ти си живе? Еми тежко ми. Минали път ви казах за Иво. Краченца, краченца, защо не ви стане нещо, да не хода войник? И оп, краченцата му се парализира. Ето не малко, е от това, е от това. Крачетата на Иво се парализираха и той не отиде войник. Внимавайте какво излиза от устата ви. Моля се Бог да укрепи Боян тази година в училището. В Исус е нашата надежда. Само Той може всичко. Аз, неговата баба Татяна, вярвам с цялото си сърце, ум и душа. Слава на вечния единствен, непостъпен. Повторим в своята милост. Бог, Исус и Светия Дух, вечна да е славата му. Амин. Брати и сестри, търсим помощ за здравето на цялото семейство на Християн. Преди няколко години падна и получи трава на глезена. От тогава куца, има болки в глезена. Продължава да го боли. Започва и други здравословни проблеми. Попрешлените, молихме се на Бог в името на Исус да го помаже да се смили над Него. Също и неговата леля Катя. Тя страда също здравословно. Ръцете й
Нервите на ръцете й са повредени. Молим и всички около тях и те самите да оздравеят и безпокойствието да отпадне от тях, защото семейството е изтормозено от процедури, физиотерапия, инжекции и така нататък. В името на Святата Троица и Бог Исус, моля ви, помолете се за нас, християн. Господи, молим се за тези люди, спаси ги и помилвай ги, за божествено помазание върху Емануил Иванов, който живее във Франция и се отдалечил от Господа, страда също от множествена склероза. Нека Господ да му даде разтърсващо покаяние и пълно изцеление на дух, душа и тел. Емануил. Господи Исусе Христе, молим Те като наш Спасител, закрилник, лекар, защити ни от атаките на мрака, от козните на лукавия и Неговите служители. Помогни ни, мили Боже, само Ти си ни опора, Теодора, Марина, Павлина, Искра и Магдалена. Молитви за здраве, сили и защита и възможност за посещение на Църквата Христова на Лили Петрова, Галя Шевченко, Емилия Тихова, Павлина и Тодор Стругара. Амин. Господи, моля Те, премахни здравословните ми проблеми. Амин. Благодаря, Ваша сестра Верка. Господи Исусе, моля Те, Ти си универсален лекар. Изгори тумора, изцели вратовчет ми Георги, помилвай го, сестра Розалия. Милост, Господи! Имете, Господи, за Теменушка от Дружба, за сестра Евдокия с автоимунно заболяване, за Роси Ганева, за щитовидната изцеление на щитовидна жлеза, за Кичка от Хасково, полно от депресия, за Калинка, деца и внуци от Балчик, за брат Павел и Теодора, за Йосиф, Хилда, Зелма, Грета и Дора в Израел, за Русица, Йонка и Ангел, за Юлия, сестра Юлия от Плевен, сестра Сашка от Плевен, Петка и дъщеря и внуците и от Добрич, сестра Здравка, Слух, Зрение, Кръста и Анна, Жора и семейството им, Христина и Емилия, шизофрения, родителите им Теменушка и Николай, Александър, Евгений, Павлина, Росен за женитба, сестра Цецка, Васил, Иво, Цветелина и Чадата и Антуанет, сестра Ваня, дъщери и домове, брат Димчо, Гергана, Ваня, Димитър, Красимир, Неделин, дъщери, зетови и внуци, брат Панталей, Теменушка и Христо, брат Минко и Цветана, доми чедати, Пламен, Нева, Мартин, Стела, Елиса, Димитър, Емануел, Кристиан за изцерени, Мария, Здравко, Емилия и Радослав за освобождение, сестра Мария, Тервел и Йорданка, Георги, Теменушка, Пета, Ралица и Павел, Йоанна и Кирил, Ценка и Емил, деца и внуци, Яни, депресия от Бургас, Ценка за изцеление и Николай за задумяване, семейството на брат Марио и църквата в Горна Оряховица, брат Сашо и съпругата му, Мария, Надежда, Ивана и Лили Пещера, Елена и тримата и синове болни от шизофрения, брат Методи, майка му, баща му и сестра му, Светлин, дом, чада и родители, Господи, освободи го всяко деменична атака. Атанас, шизофрения. Бойка, дъщери, зето и внуци. Брат Тодор и царени, съвършено и благословение на дъщеря му. Паришка от Видин, опасване след и царени от рак. Виктор, дом и чада от Видин. Мария от Мексико, дух, духовно и физическо изцеление.
Георги в Холандия, Господи, пази го и помаги. Милчо за освобождение. Димитър от Ботонет за освобождение от демонични нападения. Илиана Рак на храносмилателната система, сина и Мартин. Моля те, дай му твърдо решение да изсвърли той богохулник, Тан Браун, за да бъде изцелена майка му и той самия. Жулията, демонични нападения. Господи, докарай до покаяние, брати, да се опомни, да свести и да изсвърли тия черепи и кости от дрехите и обувките му. Брат Динко, сестра Таня, дъщеря им, зет им и сина им, за защита и възстановяване след преобладуване от коронавирус. Брат Милчо и семейството му в Германия за здраве и защита. Христина за освобождение и целение, дъщерята на сестра Розалия, за здраве на сестра Розалия. Мариан от Търново за изцеление, Стефана, биполярно разстройство. Кънчо, майка му и брат му за благословение, Ана, изцеление от Паркинсон, Тодор, главоболи и натрапчеви мисли. Брат Кирил, Елена, Владимир и Кирил, сина им, благословение, защита и изцеление. Сестра Петя, изцеление на коляното и окото й. Мери, Димитър и Иван, Стоян, Тани и Даниел, освобождаване от депресия. Василена за защита. Надежда и Виктор за дете, Валерия и Церени освобождение, Наско и Деси в Германия, Михаил, синът им на 10 години има здравословни проблеми, сестра Иванка и брат Ради в Гърция, освободия от това демон, който я кара да кълне. Молиме ти за брат Валерий и съпругата му Юра, тримата им синове Снахайм и внучето им, за защита и благословение. Молим те за Цветан, Лиляна и Цветана, за съвършено и царение. Милост за Методи, брат Методи и дъщерите му в САЩ. Молим те за Василка за изцеление. Милост за брат Джорджи и семейството му в САЩ. Молим те за сестра Нина, Иван и Кирил, синовете и Хара и съпруга и децата им. Брат Димитър, Станка и Кирил в САЩ. Сестра Мария Штурм, децата и внуците в Германия. Никола и Русица, синове, снахи и внуци. Сестра Хавина, за благословение с работа. Баща й, майка й, дядо й и баба й, за защита и помага им Господи. Сестра ми Ана, Мишо, Тодор и Кери. Сестра Васка и сродници, Натка от Ловеч, депресирана, и Мела, и Церени. Петя, щитовидната жлеза, за Церени. Царка, и Церени. Елия, за щитовидната жлеза, и Церени. Сестра Гинка, за Димитър, на трапче мистия, също и за Божидар. Руми и семейството й, молиме те, Господи, смири се над майка и над която са направени 5 операции на черепа. Милост, Господи, за тази душа. Слава да бъде името ти. Милост, Господи, за сестра Марлена. Рак или рак на кръвта. Или ще дойде, ама. Чакам я да дойде. Да, нищо. Ще се молим и за нея. Марлена. Сестра Гинка за защита, сестра Лири от Димитровград, след изцеление за защита от рак. Господ да я опази, да не я хванат на химиотерапия и да я ликвидират. Господ да я даде мъдрост. Виолета дом и родственици, Стефка, съпруга и децата й, Бойка Колева, изцеление, благословение и работа. Светелина и Валентина, и целение колената на Валентина. Сестра Богина, домича дата и целение на Александра. Йордан краката и говора и семейството му. Иван и Пепа и
Цата Им, Илия, Вяра, Ала и Стефан. Брат Томи, Теодор, Самуил и Вяра, Господи помилвай ги. Молиме Те за сестра Фикия, брат Симеон, децата и внуците им. Молиме Те за Димитър, Султана, деца и внуци. Упази го след изцелението от рак. Моля Те за Тодор Мачканов и семейството му. Молиме Те за свещеник Стефан. Изцели го, Господи, от диабет, повишил се много. Захарта, кръвната му захар, и цари го и помилвай го, мило за брат Петър и Милка и децата им. Брат Иван от Чурек и семейството Георги за изцеление и изцелението на Георги от депресията. Сестра Цонка, Иво, Иванка, Петър и Слави за пълно божествено изцеление и защита. Сестра Красимира за изцеление. Сестра Галя, дъщери, зетови и внуци, брат Петър и майка му, сестра Магдалена, сестра Христина и брат Джорджи, сестра Иванка от Етрополиза и царени от коксартроза, сестра Иванка и брат Ради в Гърция за изцелени и спасени втори път. Брат Димитър Количев, деца и внуци за изцеление и благословение. Цветан за работа и изцеление и спасение на Лиляна и Цветана. Вълко, Снежана, Йоанита и Петко в Англия. Брат Христо и децата му, брат Панчо и семейството му. Сестра Маргарита и дъщеря и Ана, здравословни проблеми. Брат Коло, съпругата му и петте му деца. Александър, Георги, Цветозар, Надежден, Херар, Християн, Мартин, Деян, Росен, Ясен и Евгений. За благословение с подходящи съпрузи, съпруги, сестра Снежана и дъщерите, освобождаване на дъщеря Анелия от друг на страх, сестра Добринка на химиотерапия, сестра Славка на химиотерапия, сестра Калинка, анемия, коронавирус, за защита. Димитър от Добрич, депресия. Димитър Ярчев и царение. Любослав за спасение и освобождение. Стойна, Пламен, Димитринка, Атанас и Димитър за спасение и благословение. Антон в Италия, болки в краката. Брати му и семейството му и семейството на сестра му. Сестра Виолета и роднините, брат Иван и родственици, Валентина, Тодор, Рафаил и Емануил, защита от демонични нападения. Емануил е, може би, 13 годишен, е с диабет, милост за това семейство, Господи. Преди две седмици бехме в тях. Искам да ви кажа, че това се е случило след като някой ми е дал акъл, всички икони, картини, образи с библейски сюжети да ги изхвърлят в копата за Бога. И веднага е нападнато цялото семейство. Направете си сметка. Повтарям, царувах сън. Един старец с дълга брада стои при един поток. И там в потока натрупани много картини, библейски сюжети, икони. И той казва, тия християни, които са ги изхвърлили, не си дават сметка какъв грях са извършили. Не си дават сметка. И ето виждаме резултат. Ревностно семейство, всичките са вярващи, всички кръстени Святия Дух и изведнъж нападение. Кога дойдоха на еми като изхвърлихме, защо ги изхвърлихме? Защо? Ами защо дойде един брат, една стра и казах, о, това са идоли, първи. Какви идоли, хора? Снимката на баща ти идол ли? А във всички евангелски домове има календари с библейски картини. И това не са ли идоли, според вас? Ма не са идоли, бе, хора, бе. Това са картини с библейски сюжети. Не са идоли. Ама не вярвам някой да се моли на календара и да кажа календаро и цериме.
Нито вярвам, че некои православници и кома ой цари. Внимавайте. Ето резултатите. И това ги виждаме в един Пелинския район, в всяко село. Хората са изпърлили, некои даже са толкова ревностни, че са брали иконите и картини, библейски сюжети ги са изпърлили във външната туалетна. И сега са обладани. И брат Томи, ходиме там и се молим и няма и церене. Внимавайте какво правите. Не ги слушайте тия еретици, иконоборци. Иконоборци! Иконата не е Бог. И тук има разни картини. Е, това, богове ли са? Какво е това? Внимавайте. Александра, освобождаване от демона на обла... Отблъскване. Един. Отхвърляне. Отхвърляне. А, но отхвърляне. Отблъскване, да, отхвърляне. Защита и водителство на Святия Дух в името на Исус. Продължаваме. Виолета, дом и чадата й. Йорданка. Оперирана е в Димитровград. Снежина. Болки в коляното. Красимир и българите в Австрия. Брат Йордан и българите в Швеция. Калинка Ковачев и българите в Далас. Валя и Веселин и българите в САЩ. Любослав, освобождаване. Любослав, освобождение от демонично обладаване. Брат Никола, семейството и българите в Сингапур. Янка Христова и българите в Германия. Иван и Цеца и българите в Германия. Мария Штурм и българите в Хамбург. Веско за спасение и служение, Божидар за спасение и служение, Цоню за изцеление и вразумяване, Роса, деца и внуци за благословение и защита, Елия за работа и задомяване, Антонио, Елия и Тодор за здраве, защита и благословение, Лили за освобождение и изцеление, Весела за освобождаване и изцеление на майки. Още една весела имаше, която е болна от рак. Господа се смили за нея, рак на белия дроб. Румен, Баня, Петър и Елмира за благословение и защита. Иван за вразумяване и целение. Райна, дом, Сашка и българите в Канада. Данаил, Таня, семейството и сестра Къна. Илия, Марияна и Яна в Правет. Иван, дом и чадата му, Емил, дома и чадата му, Герги, дома му, Пламен и внуците, Рахила и децата й. Никола, Добринка и семейството им. Владислава, психически разстройства, според съпруга й е омагьосана. Господ да смъмре тоя магьоснически дух и Велислава да бъде освободена. Мария от Димитровград, изцеление на сърцето, разширени вени и болки в очите. Кеман Александър, 3-годишно дете, внук на брат Димитър, не говори в САЩ. Господ да отвори езика му и да проговори това детенце. Ганка, щитовидна жлеза, Вангелия, болезнени херпеси, остопороза и безсъние. Левчо от Благоевград, брат Леонид и църквата в град Орша, Алексей за пълно изцеление. Тодор в Испания, брохоплемония за изцеление. Десислава от Червен бряг, депресия, безсъние, заболяване на храносмилателната система. За баща и Георги и братия Спарух, според нея майка и се занимава с магьосничество и оттам идват всичките проблеми. Та нейната майка, Господи, докара я до покаяние. Трепания да не ходи по гробищата и да не се занимава с магьосничество. Олена, рак на панкреаса и церена от Долно езеро, Казанлъшко, Господ да я опази от отровите на химиотерапии. Сестра Емилия, дом, деца и внуци, Радостина, дом и чедата й. Тетя, рак, Северина, Йома, Калуян и церена ноздра. Молиме те за този дом, защити ги, Господи, докосни петя и цели девелото черво. Никола,
12 годишен детска церебрална пареза, майката Мадлена, баща Николай, сестра Десислава, Господи, пази ги, благослови ги, зарадвай ги с изцерението на Никола. Марияна Незраща, за изцерение на баба й. Теодора Незраща, за спасение на майка и баща й. Милена, паник, атака от казанлък, Господи, защити я от тия страхове. Петрана, изкривен гръбнак, гръбначен стълб и пердене очите. Йоана, бучки на двете гърди. Давид, изчезнал, 22 годишен. Юлиан от Благоевград, за спасение, за защита и за благословение. Цветан Павлов, за благословение, спасение и царение. Вангелия, остопороза и безсъние. Младен, болки в гърба, врата и гръбнака. Амин. Господи, много са тия хора пред Тебе, но аз знам, че Ти ги знаеш. До един! Ти ги познаваш по име. Ти ги знаеш греховете им. Ти знаеш ставането и лягането. И ние те молим всичките тия хора да ги докоснеш, да ги благословиш. Сутрин обадиха се на мене от Молдова един брат, който направил операция. Кой? Брат ми. Правиха операция в Германия, там работеше. Да. И не е сполучлива на простата. Не е сполучлив. И сега молят да молим се. Да подкрепим с молитва. Юра си казва. Ами как ще се молиме, ако брака е несполучлив? Операция. Операция. Операция е несполучлива. Аз разбрах, брак не е сполучлив. Той има 8 години. Операция е несполучлива. За кое е това? За кой? За мой брат. За вашия брат. Семейство, моли да моли. Милост Господи, операцията не е сполучлива, но Ти можеш да направиш да го оперираш сполучливо. Чавдар, депресия и паника така. Милост Господи. Друг, Панчо. През седмицата дадах дома на свещеник Иван. Той каза, че фалира. Никой вече почти не му помага и не може да помага на тези хора, които се намират. Наистина има много хора от тях, които работят, ама това са 200 човека. Как се гледат 200 души? Той всички възможни пари инвестира в къщи, за да могат да ги приюти, да живеят. Имат нужда от храна, от топлина, от други неща. Той в Якимо го има. Някакво село има къщи, където живеят и успено. Това в Нови Хан. Да се помолиме нещо да се случи, Бог да направи така, че да го подкрепи, защото той вече е на възраст и той е болен, има болести, болешки. Подкрепете го. Еми, това дело може да го продължи някой друг, сина му или някой други свещеник. Сина му е в него, ама. Да. Това са само двама души. По. Рад Петър, може ли да прослава Бога? Може, разбира се. За война ми, тя нали имаше камъни в жлъчката, значи за всички други ще кажа, тя постъпва в болница с силни болки в коремната област и веднага правят изследвания и установяват, че има камъни в жлъчката. Оттам веднага предприемат някаква интервенция с цел по естествен път да се изхвърлят тези камъни, но един камък засяда в жлъчния канал и почват нетърпими болки. След това я слагат на системи с морфин, около седмица и половина е на такива системи. И след като представихме нуждата в църквата, още същата система и насрочват операция за следващата седмица, нали? Да я видят изследванията как са. И операцията я бяха насрочили за петък, но
още в понеделник виждат, че изследванията и са много добри, нали? И предприемат операцията. И както иде операцията, минава сполучливо, махат и жлъчката и камъните от жлъчката, нали, изхарват с цялата жлъчка. И тя казва, докторите ми казват, махнаха жлъчката, махнаха камъните, но нищо не ми казват за този заседнал камък, където е, нали? И аз ги питам, ами какво става с този заседнал камък? Еми, него го нямаше там, казват, беше изпаднал. Как така ще изпадне? Слава на Бога, че го е махнал. Благодаря на Бога. Наистина състоянието ви беше... И слава на Бога. Благодаря на Бога, че опази живота. Слава на Бога. Може ли за мен да се помолите? Аз съм Райна от Дупница, имам разсейкер. Махната ми е гърдата, но не можаха да изрежат там всичко. Имам разсейки от рака. Може ли да се помолите? Разсейки? Да. Добре, сестра Райна. Сашка. Аз искам да благодаря брати и сестри за това, че вече съм здрава, че мога да съм така сред вас. Благодаря за молитвите, но най-вече благодаря на Господ, че показа милост към мене. Също така искам да прославя Господ за моята дъщеря. Повечето от вас знаят, че тя беше болна от рак преди 4 години, но Господ показа милост. И сега след 4 години и половина бяхме в понеделник на контролни изследвания. И благодаря на Господ, че тя е съвършено здрава, съвършена. Слава на Бога! Слава да бъде името му. И да представя една нужда за сестра Таня, която има проблеми с гръбнака, да се помолиме Господа... Коя Таня? Ами тя скоро повярва. Да не е тази в Германия, дете. Не. Скоро повярва Господ да утвърди във вярата и да й даде съвършено изцеление в дух, душа и тяло. Сега, аз царувах сън, че отива в вас и ти седиш там, един стол и казваш, учих ти всички богохулни книги. Но сега започвам да изхвърлям дисковете. Имаш ли дискове? Имам, на децата? Че... Рап, рок? Всичко съм изхвърлила, брат. Всичко те ми предадоха. Ама прегледай ги пак. Ми ще търса. Просто като царувахте, че виждам твоя дом и викам, а дисковете, книгите си очистила. А дисковете... Ама това се отнася и за останали. Рап, рок, музика, където се прославя дявола. Ба не го дръжте в домовете си ви. Оскърбяваме Бога, може ли да прославяме дявол? Кажи си. Ако помолите за мен, имам проблем с зъбите. За кой? Имам проблем с зъбите. С зъбите, добре. Важно е зъбите, всичко. Дойде Валю дома. Катаржията, мнозина го познават. Боли ме зъб, моли се, викаме, бега от тук, оди на заболекар, какво си дошъл тук сега при мен? Отида на заболекар. Ма ходих, вика, на заболекар. На един, на друг, чукаха го, вика, нищо ти няма. Снимаха го, нищо ти няма. А ме боли и се надул, тук му се надула. Абе, викам, не съм се молил за зъби, бе, това си има заболекарите. Абе, помоли се, бе. Добре, айде се помол. Помолих се за Валю и на другия ден Валю се обажда и вик. Забави ми навик. Ама моята вяра е била, че Бог не лекува зъби. Ама той лекува и зъби. Така се молим за Цецка за зъбите. Не се притеснявайте. Кажи пак, той па нали е заболекар. Искам да ви кажа, че един път вече имах аптес тук. И по време на пандемията също се получи абцес. И направих тример, абцес изчезна. Така че с пост... Три дни пост. Да, три дни пост с пост става. Да. И нищо няма. Никакви последствия, нищо. Но за... не само за зъби. Въобще за всякакви такива... За всичко става, за всичко пост е полезен. Молете се с вяра и ще бъдете терен. Кажи, бърз. Добре дошъл. Благодаря. Дълго време, знаете, се молихме за подходяща съпруга. Дълго време представяхме нуждите и бях дълго търпелив.
И накрая Господ ме изпрати да съм с нея тук, да благодарим на Бога и на църквата, на всеки един от вас, който се застава да, за нас. И за нея в понеделника ще ходя на интервю за работа. Господ да промисли за нея за работа. Амин! Амин! И се радва много и от две седмици спиме вече законни съпруг и съпруга. О, да ви Бога! Благодаря на Господа за всичко и на всеки един от нас. Дълго време се молихме. Ето го резултата. Ники, ти има и пример. Вярвай и ще се оправят работите, кажи. Да, искам да се помоли мен са моята дъщеря, която има болки в гърба и в врата. В гърба? И просто не иска. Мисли, че и другите имат по-големи проблеми, но много я обичат. Добре. Ще се молиме, вярвайте, сега ще вкусиме от тялото на Исус, от кръвта на Исус и то ще мине като огън и ще изцери всички ние, които вярват, че го приемат и го приемат с вяра. Вярвайте, кажи. Аз искам да прославя Бога. По време на пандемията имах стъковъртежи дълго време. Брат Петър Велев се моли за мене и аз благодаря на Бога, че Бог изцели този проблем. Слава на Бога. Но след това започнаха едни демонични атаки. И много продължително време с тези атаки и молитви. И искам да се помолиме за освобождение на мен и на децата ми, защото имахме проблеми, катастрофа. И да, ще се молим. Там. Но се огледайте, огледайте какви книги има в библиотеката ви, защото те се държат за тия книги. Ванга, Петър Дъров, Шестото клеймо, Шифъра на Леонардо. Ако тия книги са богохулни книги в домовете, тия демони ви нападат. Но нещо сънувах сън, че една сестра ми се оплаква и вика, бе, тука в моята стая има някакви дяволи и ми тропат и ми нападат нещо. И аз влизам, не знам, виждам двама мъже, единия пастир евангелски, но той е починал, а другия моя председател на профкомитета от завода. И аз усетих това демонично нападение и дигнах само така ръката и казах Исус! И тия двамата страх, о, петолка и малки джужети. И ме гледат оплашен. Исус! Исус! Викайте ама с вяра! И те се разпръснат. И се махнат от домовете. Веднъж сънувах сън. Абе, моли се за насилваните от дявола, а ти си оставаш дявола, вика, да те мачка. Господи, какво да правя? Качвам се в рейса и усещам страшна смрад около мен. И отначало си мислих, леле, какъв е тоя клошар ли се е качило, смърдел е тук и целя. И по едно време мина мисъл, не чист дух. И само казах, Исус, в името на Исус, изчезна. Около мен се получи някакво благоухание. И аз слизам от тролея, а това благоухание върви с мен. Викам сега, па някой ми напръска с водико. Почнах да си мириша дрехите, но това миришеше ту на рози, ту на крем, ту на нещо друго. Не сменява се, за да разбера, че никой не ме е напръскал. Оставяме се да ни мачка и да ни тропа. В името на Исус, той знае кой е Исус. Обаче с вяра, не се колебайте. Не се колебайте и не се плашите. То задачата му е да ни оплаши. Да ни оплаши. Но също така внимайте с какви хора общувате. Едно момче имаше там, на Ручей, тая църква има там. Младеж на около 20 години, го напада лукавия. Отидахме от тях, той си заключи вратата с брат Томи Караколев. Отидахме
и се молихме на вратата му. Отидахме си, майка му се обади, по-добре, каза да дойдете пак да се моли. Отидахме ние втори път с него, Иван се казваше, молихме се и казвам, около вас има ли някой да се занимава с извънземни сухари? А, не вика, да. Тая вика, моята съседка се занимава с извънземни, посреща ги, изпраща ги. Може ли, викам, да поговорим с нея? Може. Почнахме да говорим с нея, викам, нещо, вие тук имали сте връзка с извънземни? Ами да, вика, ами те идват тук и ми се качват на масата, вика, и сега е толкова, ки вика, и си говориме. А викам, знаеш ли кои са тия? Кои? Ами, пратеници от тада. А, от тада. Те, вика, са извънземни. Ма не са извънземни, бе, момиче. Тия извънземни ще те пратят в ада, ако продължаваш. Ви, какво да прав? Еми, трябва да се молиш. Как да се моли? Еми, така. Ето един мирен договор, ето едно евангелче. Иван се оправи. Не знам какво стана с нея. Съседите се занимават извънземни и може да ви се тропа. Попитайте ги, бе, хора. Абе, вие нещо, имате ли връзка с извънземни? Хората се интересуват. Особено културните среди. Съжалявам, че го казвам. Едно 60% от служащите в националното радио се занимават с извънземни. На времето там имахме неделя, имахме с... Нали, аз участвах в това, не знам как се казваш това предаване, и водещия, който беше на християнските предавани, като влезе някой, каза, той е окултист, той е дановист, той се занимава с извънземни. Всички до един са хора с висше образование. Висше образование. Имахме една роднина там на сестра ми, на мъжа й. Тя беше така прославила се като една от най-добрите преводачи от английски на български и на художествена литература. И поне сестра ми вика, Пепо и та. Пепо, сигурен ли си, че няма извънземни? А сигурен си. Сигурен ли, че няма прераждане? Абе, сигурен. Защо? Ми, защото го пише тук в Библията, бе, хора. Ма ти вика, виж ли Библия? Чета ли? Чета. Ви, там не си ли прочел? На човека е дадено един път добре и после съд. Какви прераждане? Няма прераждане, се заблуждава. Така им се иска. Така им се иска да има прераждане. Какво е това прераждане? Ерес. Ерес, която се проповядва, за съжаление, няма, не знам дали е жив този човек, в Ботонец имаше един православен свещеник, там се изредиха жените от София да ходи той там да им говори какво, нали, Бог казва за тях. И един ден ние се срещаме с него при един мой съученик, който работеше в телевизията, детето му болно, извикал го него да се моли, и аз да се моля за него. И като влезам, жена му попадя, а, брат Петър Вел, сега Господ ще видим какво ще каже за Петър Вел. Искаш ли, брат Петър, да чуеш какво е мнението на Господ за тебе? О, разбира се, викам, че иска. Дай си, вика, десната ръка на свещеник. И аз си подавам десната ръка и в момента се моля и казвам, Господи, ако духа, който е в него е святия дух, говори, защото слугата ти слуша. Но ако това е лъжлив дух, да млъкне и да не може да каже една дума за мен. И седим. И хората около нас слушат, по едно време попадят. Айде бе, Христо, какво стана бе? Не мога да кажа нищо за него. Защо? Защото той се е помолил. Чувате ли? Да. Има ли в него дух? Да. Има. И този дух знае, че аз съм се помолил и Господ му е казал млък. Ще мълчиш. Има. Сядаме и тогава попадията казва. Брат Петре, ти наясно ли си, че в миналия си живот моят мъж е бил цар на България? Ау! Чак цар на България.
А ти викам, сигурно са била принцеса. Е, как може ли цар да се ожени за друго, освен за принцеса? Разбирате ли, тия хора си го вярват това. А се извързиха в Ботонец, там при той да им гадае. Не разбирате, че всички свещеници са такива. Се молиме за един свещеник Стефан, тук, който има проблеми. Нали? Има хора свещеници, стабилни, ясни, но има и такива. Вярват преразно. Бягайте, това е бесовската чаша. Това е бесовската, прераждане. Защо искаш да се прераждаш? Ами да не си изповядаш греховете. Да не оставиш греха. Да си живееш греха и после умираш и после чакаш на опашката и пак се прераждаш. Лъжи! Лъжи! Свързани с Евангелието. Лъжи! Моля ви, пазете се от лъжите и ако усетите в мен некоя лъжа, елате ми къде. Да не би аз да разнасям некоя лъжа и да мисля, че служа на Бога. И да свързвам името на Исус с някаква лъжа. Не може. Той е абсолютна истина. При него лъжите не минават. Добре, да се изправиме. А, брат... За сестра Гинка Станчева не може да дойде, да се помолим за нея. Не може да дойде на Господна Трапеза. А имаш ли някаква информация за Мирослав, защото аз така, на село ме? Вади се Мирослав. И каза, че е на системи в момента, след химиотерапията е дигнал висока температура 39 и над 39, сериозни възпаления около стомаха. А стомаха е, то е от утроите. От утроите, нищо не може да хапва, повръща и възнамерява повече да не прави химиотерапия, да е Боже. Е, ми не може ми ние. Ние казваме, бягайте от отровите, но зависи от вярата. И за помещението да се помолим нататък къде? Помещението в Точна гара има някакви претенции, някакви пари трябва да се внасят, големи суми и ще може би ще ни изгоното там. Господ да промисли, но по-добре хората, които са в блока, казват дано вие да дойдете, вие да бъдете тук, защото, нали, ще дойдат други, брат Димитър си спомня, изгониха ни от Емил Марков, беха ни дали един салон на БЗНЦ Никола Петков, дойде Жан Виденов на власт, изгониха ги и го направиха ресторант. Направиха го на кръчма. Добре, да се молим. Искам да прославя Бога. Да, добре. Аз съм представила тук преди нуждата. Имаше сън мъжа ми за моята сестра Петрич там, в едно село. Да. И ние ти казахме съна какъв е и ти каза, че това означава, че трябва да се венчаят. А той на 80 години мъжа и не е вярващ и не искаше да подпише въобще да се венчаят. А тя искаше, обаче не става. И един свещеник там им казал, че трябва да има двама кумове. Свидетели. Да, двама свидетели, обаче те чакаха мене и мъжа ми. А ние се не можехме да отидеме и не ставаше и не ставаше. И благодаря на Бога, утре ще се венчават. В Санданския. Слава на Бога! И да се молим за моя дом, Бог знае да изчистим дома си от всичко, което трябва. За мен искам да се помолите да изчистя. Край. Да. Благодаря ви. Тихо! Чакай, нищо не чувам. Василка се обади, че е била в болница и има нужда от подкрепа. Не, не беше Василка.
Василка с синове. И нещо е зле била. Беше и някаква операция и предлагаха червата, дебелото червото. Василка, а не мога да се... Ще се молим за Василка, Господа. Да. А Мария от Не знам дали си спомняте за Елка, възрастната жена, която идваше с сирачето, малкото момиченце. Да, да. А, да, Елка, да. А, тая жена е нападната от някакви такива духове на страх и на... които стигат до разни конспирации, обвинения срещу християни, които са и помагали. Смята, че влизат тайно в дома и мажат стените с кръв, с драсканици разни и не излиза от къщи и детето си го държи там. Страхове и лъжи, пълни лъжи. Съжаление срещу християни, които ви помагат. И да, да помолим Господ да покаже милост, да освободи тая жена, защото това влияе и на детето. Детето е наплашено. Да се молим за това детенце и за тази сестра. За съжаление има още няколко семейства, които не смеят да дойдат заради децата си, заради тая коронавирус, че децата им може да бъдат заразени. За пълна победа. За пълна победа. Това е твоята работа, да. Кажи. Аз съм малко проблем с колената. Тихо! Имам проблем с колената и износен съм ставят. Ставят съм износен на дясното коляно. В филм. На дясното коляно ставят съм износен. А, износени? Да. Е, много бързо си ги износил, ти си младо. Да не от футбола да са теритър. Не знам и аз. Просто така доста напреднал процес. О, добре, да. Дясното коляно Господ да го регенерира. А, че ти дигаш. Порежата на моя крак. Отглежена на Бога. На крака. Господи, идваме при Тебе, Отче Свати и Правени, и в името и достоинството на Твоя единороден и възлюблен Син, нашия Господ и Спасител Исус Христос, и Те молиме, погледни на нас през кръвта на Исус, през жертвата на Божия Агнец. Приеми ни такива, каквито сме. Господи, помилвай ни. Ти си вездесъщ Бог, Ти знаеш всичко. Ти чу този списък, Господи, с тия имена на тия хора, които са с различни проблеми. Ти ги знаеш до един. И ние те молиме да приемеш този списък и тези хора пред Твоя небесен престол, да ги разгледаш като писмени молби и да отговориш на всеки един от нас според нуждата. Моля те, Господи, помилвай ни, смили се за нас, помилвай нашите брати и сестри, помилвай нашите приятели, помилвай нашите родственици и сънародници, които са пръснати по целия свят. Опази ги и помагай им там, където са. Ние знаем, че си между нас, Исусе Христе, Сини Божи, с Твоя Дух. Ние знаем и вярваме, Душе Свати, че си тук посред нас. И затова сега те молиме. Мини от глава на глава. Мини от сърце на сърце. И който има нужда от утешение, утешавай. Който има нужда от изобличение, изобличавай. Който има нужда от изцерение, изцерявай, Господи. Който има нужда от спасение, спасявай, Господи. Алилуя!
Халелуя, слава Тебе, Господи! Благодарим Ти, Исусе! Благодарим Ти, Душе Святи! Благодарим Ти, че си тук в тоя молитвен дом, който е дом на Отца. Молим Ти сега с Твоята мощна сила и изцелителна сила, изцелявай, премахвай главоболия, изцелявай очи, изцелявай уши, отпушвай уши, изцелявай гърла, изцелявай трахеи, изцелявай стомаси, изцелявай черва, изцелявай жлъчки, топявай камъни, изцелявай бъбреци, изцелявай черен дроб, изцелявай бели дробове, изцелявай кости и стави, изцелявай зъби, Господи! Халелуя! Изцелявай кожни заболявания, изцелявай демонични нападения. Молим Те за тия брати и сестри, които усещат. Предай вяра, Господи, да се съпротивляват на тия паднали ангели и те ще побегнат, както е писано в посланието на апостол Яков. Противете му се и той ще бяга. И ние сега му се противим в името на Отца, Сина и Светия Дух. И ви заповядваме, болестни духове, които нападате, душите, духовете, телата, домовете на Божиите деца, на Божиите чада, напуснете телата им в името на Исус, напуснете домовете им, отивайте там, където Бог оприл място за вас. Молим Те за брат Панталей, цири крака му, Господи. Молим Те, Господи, за всеки един от нас, прегледай ни на Твоя небесен скенер и цири ни от всяка болест и от всяка немощ. Халелуя! Господи, действай, ето ни пред Тебе стоим, Исусе. Молим Те, изцелявай, както някога изцеляваше множествата. Сега изцелявай, Господи, църквата си. Ние Те молим за подобни събрания тази вечер в този град, в цялата ни страна и в целия свят, където се проповядва Божието Слово, чистото Божие Слово, където се говори пълната истина. Благослови тия събрания и цари болните. Молим Те, Господи, благослови страната ни и народа ни. Молим Те, опази Божиите домове от похварата на този свят. Молим Те, помогни ни, когато влизаме в Божий дом, да влизаме с страхопочитание, че влизаме в дома на Отца. И в този дом се намира нашия Господ и Спасител. И в този дом невидимо присъства Святия Божий Дух. Господи, освети това място. Господи, освети ни, очисти ни от всяка сквернота на ума, на сърцето, на тялото, на душата, на духа. Очисти ни, защото пристъпваме към Твоето тяло, ще пристъпим към Твоята кръв. Господи, да ни изгориш, но да ни помилваш, да ни благословиш, да ни цериш, да ни спасиш. Халелуя! Халелуя! Слава Тебе, Господи! Слава да бъде името Ти! Моля Те, Господи, за брат Димитър Куличев, сили му дай! Изпълни го със силата на Святия Дух, да отслужи тая Господна вечера за наше здраве и за Негово здраве и за благословение на семейството му и целия му род. Молим Те и за нашите управници, Господи,
Оние, които имат страх от Бога, издигай ги. Оние, които са богохолници, събарай ги. Ти издигаш царе. Ти изсваляш царе. И ние те молим тези управници, които ще бъдат за благословение на България. Укрепай ги, издигай ги, изцерявай ги, благославяй ги, пази ги. Оние, които пречат на благословението на България, отстрани ги от управление. Ти си мощен и силен да сториш това. А на нас ни дай смирени, кротост, да се покоряваме на върховните власти, да не роптаеме, да не колиме, да не бъдеме дръзки, както казва писанието. И тие, които хулят властта, не знаят какво вършат, че надигат глава срещу Божията наредба. Благослови страната ни, опази България от катастрофални земетресения. Опази България от катастрофални наводнения и пожари. Опази България от глад. Алилуя! Слава да бъде на името Ти, Господи! Кланяме Ти се, величаваме Ти, Свята Тройца, един Бог в три лица. Изпълвай ни със силата си сега, от тебето на главите ни до пръстите на краката ни. Изпълвай ни със силата си, изгарай всяка болест, всяко възпаление, всеки вирус да умре в името на Исус. Молиме Те, Господи, за нашите родини, които са по болничните легла, които са по болниците, които са по домовете, там където са, посети ги, изпълни ги, докосни ги сега, Господи, слава да бъде името Ти. И сега всички заедно желаеме да Ти се помолиме, Отче Святи и Праведни, да с молитвата, с която Ти си ни научил, и като се молиме да казваме, Отче наш, Твой си на небесата, да си святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дългове наши, както и ние прощаваме наши длъжници. И не ни доведе в изкушение, но избави нас от лошото, защото е Твое царството и силата и славата во веки векове. Амин. Драго Господин Бог Отец, Светотител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несъзрожден, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците, и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от друга сега и дело на Илия и сина на човек и бе разнат за нас при Понтия Пилата и скрата и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Сияко, Господа, живото нашия, който от Отца изхожда, комуто се поклане и го слави, наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква,
Изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живота в бъдещия век. Амин. Господи, ето притигам пред Тебе тия дрехи и Те молиме, Господи, освети тези дрехи, освети ги с Твоята кръв, с Твоето невидимо присъствие, с печата на Твоята прободена ръка. Освети людите, които ще ги приемат. И когато бъдат поставени върху телата им, духове болести и нечисти, в името на Отца, Сина и Светия Дух ви заповядваме. Напуснете телата им. Напуснете душите им. Напуснете духовете им. Напуснете домовете им. Отивайте там, където Бог ви е определил място. Заменяме ви с дух на сила, любов, кротост, въздържание, себеобуздание. Божия дух да бъде върху болните. Амин. Амин. Така, може да седнете, ако има някакво откровение. Давай го. Сега, напред ще почна, че като се молиш за дрехите, виждам самолетите, самолети, не ги виждат писа точно, обаче гледам отдолу как прибират колесниците, вече дигат се във въздух от пистата. Един след друг някакви самолети, имаш един и самолети. Молитвите отидаха в небето за дрехите. Само беше бежка още над пистата, вече издигат се. За управниците направо чух това. Първото на тези 2:1:3. Там пише, молят се за всички човеци, които го правим, за царе и всички, които са... Поставени и ниско поставени. За да помирим тих и спокоен живот, пълно благочестие и сериозност. С другия правил каза и чистота. Противете си, той ще бяга от вас. Това няколко пъти го каза, но сега като го каза, чувам. Когато има грях, те не напускат. Кое? Когато има грях, те не напускат. Демоните не напускат. Ага. А и ви знаете какво да правим. Изповядаме греха и го оставям. И се молим. Господи, това се греших. Ако те обвинява лукавия в нещо и ти казва, няма да излезна. Или ви казах за този, тето го пъде и свещеник. Не излезна, ама не вярваш. Значи трябва да вярваш. Те излезна, ама си направил едикъв си грах. Верно е, Господи, ако е истина. Направи го този грах, прости ми, Господи, очисти ме. И какво трябва тогава да направим? Грешен съм, дяволе. Но кръвта на Сина Мой Исуса ме очиства от всеки грах. Вън от къщата ми и той ще изпърти и си отиде. Той ще се пазари, разбира се. Ти си грешен. На кой не е грешен? Има ли някой от вас да не е грешен? Така. За брат Димитър Количев. Виждам го седнал в един бял спортен автомобил. Усмихнат. И колата потегли. Направо колата е Формула 1. Значи има сила. Състезател. Състезател. Освен това, по време на особено силното присъствие тук, когато казваше Алилуя, виждам над салона огромен огън, както е олимпийски огън, като запала факлата, е огромен. За дрехите виждам едни две ръце, които са така дигнати високо, държат за кръчетата един бял гълъб, който е разперил крила. И последно искам да прочета един кратък псалом, 22, защото е много насърчителен. Четах го и в понеделник и много ме насърчи. Господ е пастир мой, от нищо не ще се нуждае. Той ме настанява на злачни пастбища и ме води на тихи води. Подкрепя душата ми, насочва ме по пътя на правдата,
заради своето име, да тръгна и по долината на смъртната сянка, няма да се оплаша от злото, защото ти си с мене. Твоят жезъл и твоята палица ме успокояват. Ти приготви пред мене трапеза пред очите на враговете ми. Помаза главата ми се лей, чашата ми е препълнена. Тъй благостта и милостта ти да ме придружават през всички дни на живота ми и аз ще преблъгвам в дома Господен много дни. Амин. Амин. Дрехите ще ги вземете по-късно. Ами, брат Димитър, имаш дума. Да се спомни, да се направи на Господ Исус Христос. Това е Негова заповед. Той иска да прави два неща. Така е записал и в лист Лука. Това правете за мой спомни. Иска да си спомним за Неговите страдания. Умря заради нас на Голгофския кръст. И затова ви светва. Се върнете в дома, прочитайте 22-ри псалом. Там описва точно страданията, които Христос понесе на Голгофския кръст. Какво иска Христос да помним? Не възкресението. Той казва след на третия ден ще възкръст, ама не казва помнете възкресението. А той иска да помни Неговите страдания. Онова, което Той претърпя за нас. Той умра за мен и за теб. Що? Той ни обича. Нищо друго. Той ни обича. Ма такива, каквито сме. Като бяхме грешници, Христос умра за нас. Затова и ние сме длъжни да обичаме всички хора. Ма такива, каквито са. Зато Бог ги обича такива, каквито са. Амин. Има една много хубава книга от Клаус. 2 милиона километра в търсене на любовта. И той там се възмущава, че има такива християни, той ги нарича като бабички, които са като натискат от всичко, всичко, понасят всичко. И той в една молитва се опаква, а Бог му отговаря. Ми аз го обичам. Ама не само ги обичам, ама съм умрял за теб. Това е което Христос направи. Той умря за нас. Иска да помним това. А какво получаваме ние? Посланието към Римните, 6 глава, 23 стих. Заплатата на греха е смърт. Няма изключение. А Божия дар, живот вече, Христа Исус. Това получаваме ние. Христос получи заплата за мен, за теб. Това получи. Защо? Праведният за грешни умря за мен, за теб. А иска да помни това, че той умря за мен, че той умря за теб. И като си спомня, какво ще прави? Ами ще се пазим от греха. Но точно това иска Христа. Точно това е и оставя Господната трапеза. Като знам, че ще участваме в Господната трапеза. И как да се греша? Как ще участва Господната трапеза вече? Ами трябва да се пазиш от... И точно това иска Христа. Постарам да помним, че Той е понесъл наказанието за греха. И как да се грешаваш? Ще се пазиш от греха. Затова т.е. да помним Неговите страдания. И в 22-я псалом са описани тези страдания. Той беше сам на кръста. Има една оратория на времето. Триумфиращия цар. И там една част от тази оратория. Сам си Исусе, ухолен дечко от грешната тълпа. За нас издъх. Страшен час. За нас сам. Нямаше никой. Той беше сам. Там понесъл моят и твоят грях. И това Христос
иска да помни. 22-то. Частите ми се разлобиха. Знаете ли какво значи? Измаква, когато е била разпнат на кръст, увисно. Разведи си. Рама и не стави се. Разрушава. Часи измакват се. Не могат вече да държат заедно. Частите ми се разлобиха. И какво стане? Дадоха ми жлъчка за яде. Напоиха ме с оцет. Нищо не му дават. А той страда за теб и за мен. Понеси наказание. Наказанието е смърт за Христа. И сега искам, пазете закона! Бог пази закона. И иска от нас да пазим закона. Какъв е закона? Аз дадох урок на тия младежи, групата, която е законът е свят. Законът е свят. Законът е съвършен. Законът е правилен. Законът е добър. Законът е духовен. И как да не го пазва? Как ще пееш? Аз съм свободен от закона. От кой закон си свободен? И аз съм свободен от закона. Кой? Грешникът няма да умра. Аз съм свободен от този закон. Защо? Христос понесе свободен. Аз няма да я носи. Аз вярвам, че той ми свърши за мен. Да умра за мен. Защо? И какво има в мен? Ами неговия дух. Той е вложил себе си в мен. И това, което той обича, и му облекал в дал, за да общувам с други. Да, само връзка с този свят. Ние сме нещо, което е унико в този свят. Ние сме връзка, която Бог е създал. Бог общува с този свят чрез мен. Видиме свят, аз общувам с мен. И Бог общува чрез мен. Той ме създал по своя област, по своя подобие. Ако не съм греш, се кръщил, не послуши, Бог не обича, не иска да ми изостави. Той иска да бъдем заедно в цялата вечност. И тук искам да ръпя. Бог не ни наказва. Не заблуждавате децата си. Бог ще те накаже. Бог го обича. Ти искаш ли да го наказваш? Защо ще го наказваш? Ти го обичаш. Ими Бог също ще ни обича. Той ни не... Ама грехът в мене. Той ме наказва. Искам да разберете една истина. През цялата вечност ние ще бъдем в добре с Бога, ще общуваме с Него. И как ще общувам, ако съм грешен, а Той е свят? Какво казва апостол? Бог е огън, поеждае. Изяжда грехът, ама грехът е в мене. И как ще общувам с Той свят Бог? Ама грехът ще гори в мене. И как ще бъде цялата вещност заедно? Ами ако съм грешник, представ си вещност, ма спешно, че си горе. Защото аз съм вечно създаден, да не да умира. Аз съм създаден да бъде вечно. Ако грехът е в мене, аз съм останал вечният грешник. Вечният грешник ще бъде през цялата вещност в добре с Божията святост. И ме ще горе. Ето Божия дърво. Бог не иска да горе. Бог иска да ме очисти от греха. Да си общуваме заедно. Това, което Той извърши на Голгофа, понесе наказанието за мен, понесе наказанието и за мен. И иска да помним, че Той го е понесъл на Голгофа кръст. Да ставаме участници в Неговата святост. Там стана срещата
с грешника човек. А понеже Христос стана грешен като мен, той понесе наказанието за мен, понеже го и за вас. И с цялата вечност да бъдем заедно, като плати заплатата, проля кръвта си, за да ме очисти, за да те очисти. Това е, което Христос извърши на Голгофския кръст. И иска да си спомним това. И точно това ще прави. Ако сте извършили грях, не изчистете, изповедате. Той върши това нещо. Ако изповедаме греховете, той е верен и праведен да ни прости. А тук стигат не се върши. Продължавай. И да ни очисти от всяка неправда. Е това, което Христос върши. Къде като? При Голгофския кръст. Там той ни чака да се срещнем с него. Защо? Защото той беше там. Бог. Така пише апостол. Бог беше в Христа и примиряваше човеците със себе си, като не вменяваше на човеците греховете. Това е, което Христос направи. И той ни чака там да се срещне. Там е среща на Голгофския. Бог там примирява с мен. Там се примирява с теб. Там се примирява с човека. И не зачита греховете. Премахва, очиства. Бог да ни благослови. И всякато вземем от хляба, ние ставаме участници на Божията святост. И затова, като взимаме от хляба, помолите се вътре в сърцето, както това е съвършено тяло на Господ Исус, така моето тяло да бъде стане съвършено, освободено от всякова неправда, освободено от всяка болест, от всяка неправда, да бъде като Христовото тяло, като взимаме от виното. Това е неговата кръв. Това е неговия живот. Кръвта по силата на живота, който е в нея, ни е дадена за умилостване. 17 глава. Тете книга Левите в Стария Завет. И точно това казвам. Дадена за умилостване. По силата на живота, който е в нея. Ни дадена за умилостване. Подробно го описва апостол Павел в посланието към Рим, 3 глава, 21, 22, 23. За умилостивие. Това е, което Бог извърши чрез Господ Исус Христос на Голгофа. Умилостивение. И сега Бог Отец вижда тая кръв. Аз не помагам. Откровение 5 глава. Вижда, какво вижда апостол? Пред престола, агнето като заглава. Това вижда, това е пред Бога Отца. Христос даваше живота си за мен и за мен. Тя е пролята тук. Тя тук чисти греховете. И затова ни казва, кръвта на Сина му, Исуса Христа ни очиства от всеки ден. Тук е пролята, тук е понесен грехът, тук е задоволен Божия закон. И Бог да ни бъде със това настроение, със тая благодарност, със тая молба, покаяние. Частваме Господната трапеза. И така, през нощта, когато Христос бе предаден за екзап, благослови рече. И аз ще от него рече. Това е моето тело, което за вас е за Елена. Взе чашата и каза, пийте от тези всички. Това е моята кръв,
което се пролива за прощаване греховете на мнозина. И така, нека пристъпваме с благодарност, с искрено покаяние. Амин. Нека да благодарим за това. Отче святи и праведни, благодарим ти за тази жертва на твоя възнагрозен. И ти се молим, благослови и освети хляба, и както е неговото тяло, да е въздигнат на околския и въздигаме този хляб пред Тебе, Отче благ. И Ти се моли, благослови и освети хляба. Благослови и освети людите, които ще вземат от тяло. И Ти се моли, Отче благ, онова, което е увредено в нашите тела, да бъде съвършено и силно, защото Ти казваш Слово в неговите рани и сили. Молим Ти се, благослови и освети хляба. Благослови и освети людите, които ще идат от него. Това молим в името на Христа. Амин. И пресня, когато Христос бе предаден, взех хляб, разчупи и рече, вземете и ясте, това е моето тяло, което за вас е. И пресня, когато Христос бе предаден, взех хляб, благослови и рече, вземете и ясте, това е моето тяло. Духото за вас е дам. Телото на Господ Исус Христос, което бе дадено за нас. Ясна с благодарност сърцата и душите си. Йова, Господи наш, колко е превъзходно Твоето име по цялата земя. Ти си поставя славата над небесата. Исусата на Дънси си приготвил хвала против противниците, за да мъкне врагът и отмъстителят. Когато гледам небесата, делам на Твоите пръсти, луната и звездите, които ти си отредил, казвам си, що е човек, да да го посещаваш и човешки син, да да си спомниш. А ти си го направил малко нещо по-долен от ангелите. Със слава и чест си го увенчал. Поставя си го на делата на ръцете му. Всичко си починил под розете му. Всички ти уши и говеда и животите на полето, небесните птици и морските риби и всичко, което минава по морските пътища. Йова, Господи наш, колко е правосодно Твоето име на цялата земя. А след вечерята Исус взе чашата благословенче. Пийте от нея всички. Това е моята кръв, което се пролива за прощаване греховете на мнозина. Нека да благодарим за чаша. Отче свят и праведник, благодарим ти за тази скъпоценна кръв, пролята от твоят възлюбен син. И ти се молим, Отче Бог, благослови и чашата. Благослови и освети людите, които ще пият от нея. Да, Господи. И както ни удостояваш да участваме в трапезата на Твоя възлюбен син. Ние Ти се молим, благослови всички, които участваме в Твоята трапеза, да участваме в Твоята слава, Господ. Благослови и освети кръвта. И както неговата кръв е пролята на Голгофа, така и очисти сърцата ни от всяка неправда и всяка нищо, защото ти казваш, кръвта на Сина Му, Исуса Христа, ни очиства от всеки. Благодарим ти, слава на Мито. Амин. Амин. И през нощта, когато Христос бе предан, благослови чашата, рече, пийте от нея всички, това е моята кръв,
което се молива за прощаване греховете. Кръвта на Господа Исуса пийте с благодарност сърцата и душите. Небесата разказват славата Божия и просторът възвестява делото на ръцете. Ден на ден казва слово и нощ на нощ изявява знание. Без говорене, без думи, без да се чуя гласът, тяхната вест излезва по цялата земя. Законът Господен е съвършен, възвръща душата. Съдбите Господни са истини и без изключение справедливи. Желателни са повече от злато, повече от чисто злато и са по-сладки от мед и от капките на медена пита. Слугата ти още и се предупреждава чрез тях. В опазването има голяма награда. Кой съзнава своите престъпления, очисти му тайните превършения. Още и от гордост предпази слугата, за да не ме завладее. И тогава думите на устата ми и размишленията на сърцето ми нека бъдат угодни пред Тебе, Господи, ханаро моя и избавите. Блажен он е човек, който не ходи по съвета на нечестивите. В пътя на грешите не стои, в събора на праведните не седи, но се наслаждава от закона Господен. Ден и нощ се получава от него. Ще бъде като дърво, посадено при потоци, който дава плодът на времето, чието листо не побягва. Във всичко, що върши, ще бъл успява. Не така с нечестивите. Те са като плявата, която вятърът устоява. Затова нечестивият няма да усвин събранието на праведните. И грешникът пред Божия съд. Аз съм хлябът на живота, който веде дойде при мен, няма да остат угладнее. И който вярва в мен, няма да ожеднее. Но казвам ни, че при живи ми видяхте и не вярвате в мен. След това казвам, изпяхто и изтязох на Йонският хълбът. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя.
който чрез кръвта на единият вечен завет е издигнал от мъртвите великия пастир на овците, нашия Господ Исус. Дано ни успети да усъвършенства, да вършим добро всякога и да в Неговото име да изпълняваме Неговата воля, като действа в нас това, което угодно чрез Него в Господа Исус Христос. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос да бъде върху всички нас. Амин. Църквата му на това място, за цялата църква в цялата нашата и цялата църква в целия свят. Сега и всякога. Амин. Амин. Аллилуйя! Ah.